Момичета на 9-10 години се гримират. Аз на 18 години за първи път докосвам тези продукти. Кофеин. Бяхме до 2 мл с приятеля ми и нека видим какво сме си взели. Започвам с неговите продукти, защото са ми по-интересни. И хванах ето този шампуан, който е за слаба коса с кафеин. Кофеин. Същата серия има и тоник, хърчев косопад. Шампуана и тоника са от една серия, както казах, на Шаума. Продължаваме с олиото за брада, коса, не и мустак, а и за косата, а не и без косата. Това е разликата, що можеш да сложиш на лицето, значи можеш на главата. Логика. Честно казвам, брадата на моя приятел е малко гъста и твърда. И това олио не му помогна, но все пак той ще каже. Мирише доста добре на мента, това е плюс. Същата серия, шампуан, той го използва за брадата между другото и като цяло си ухай окей, смисъл, нищо друго няма да ти помогне, освен да ти пречистят косама и го направи. Сега преминаваме към моите неща, които са от Лили и започваме с тази толкова известна спирала, а аз я докосвам буквално за първи път. Забравих как се казваш на български setting powder. По принцип, аз съм от този тип messy girl, така да го кажа, с TikTok езика. Преди това се снабдих с отново пудрено, тази, която си правиш той път. На мен ми трябва за Т-зоната и трябваше да се снабдя с това, колкото и да отлагам. В смисъл, много странно, момичета на 9-10 години се гримират. Аз на 18 години за първи път докосвам тези продукти. Много странно, нали?